Здравейте, приятели, на блога за тренировки и хранене и здравословен начин на живот Силен БГ. Днес ще направя едно най-свободно клипче по темата за тичането и за това дали тичането е безопасен спорт. Тъй като на много места, включително и аз съм използвал израза, че тичането е най-лесният за практикуване спорт. Да, най-лесният това е така, най-ефтиния да, най-достъпния да. Но там нататък вече нещата не са точно толкова елементарни, колкото изглеждат. Не казвам, че е лесно да се тича, не казвам, че е вредно да се тича, не казвам, че е опасно да се тича, но казвам, че тази спортна дейност също крие рискове, както всяка друга такава. Много дори от така наглед по-безобидните спортове крият рискове. Всяка спортна дейност крие потенциални рискове. Къде се крие опасността при тичането? Тя се крие в това, че тичането е една високочастотна дейност. Тоест, едни движения се повтарят за един доста дълъг интервал от време, което автоматично означава, че ако се изпълняват грешно или се изпълняват с неправилна екипировка, визирам обувките в случая, това може да нанесе поражения върху тялото, като тези поражения не се забелязват веднага. Тоест, ако при някаква друга дейност, да речем клек или мъртва тяга, вие разтегнете мускул, вие виждате това веднага. Дори ако разкъсате мускул, това ще бъде усетено веднага. Оттам нататък вие, след като се излекувате от тази травма, ще може да си анализирате къде е била допусната грешка. Дали в килограмите, с които сте изпълнявали упражнението, дали във формата, дали в двете. Докато едно грешно изпълнение на тичането, неправилно изпълнение на това занимание, може да окаже влияние много по-далеч напред във времето. Затова ви съветвам винаги да имате едно на ум. Аз много често тренирам навън и гледам как хората, винаги обръщам внимание на хората около мен, които тренират. И специално при тичането забелязвам, че доста хора грешат. Основните грешки са две. Едната е в екипировката, а втората е в самото изпълнение на тичането, като съм виждал страшно погрешни модели. Нека да започнем с екипировката, тъй като това е най-лесното за поправяне и може да се обясни абсолютно ясно в един видеоклип. Да, като екипировка това е може би най-евтиният спорт. Ако искате и ако във вашето населено място няма да ви глобят или спрат евентуално за нарушаване на обществения ред, може да тичате чисто голи. Но е вярно това, че е необходима хубава обувка, за да тичате безопасно. Какво ще рече хубава обувка? Това е обувка или специално предназначена от типа за футбол в зала, или на лоши терени, от тези с бодличките, така наречените стоножки, или специални обувки за тичане, които са с по-дебела подметка, знаете и класическите маратонки. Не случайно от този тип обувка се нарича маратон К. Вземете такива обувки. Не знам, зависи от бюджета на всеки, но за мен е неоправдано да се тича с гуменки или с някакви съвсем други обувки, които кецове или каквото и да е друго. Отделете около 40, 50, 60 лева. За тази сума могат да се намерят хубави обувки на премиум марки. Разбира се, ако имате повече възможности, дайте повече пари. Какво ще ви осигурят тези обувки? Тези обувки имат нужната подметка, която да поддържа свода ви в естественото му състояние.
Тези обувки са пригодени така, че да може да ги използват при различни атмосферни условия. Също така те държат хубаво глезена ви както трябва. Тоест долната му част, разбира се, тъй като са все пак ниски. Тичане с каквато и да е друга обувка ще ви донесе минуси, отколкото плюса заради ниската цена или за това, че не сте се разкарали до магазина да си купите качествени обувки. Също така, повечето от тези модели ще ви изкарат много дълго време. Аз имам някои обувки, с които тренирам от години вече, особено след като спрях да тренирам футбол. А и докато съм тренирал футбол, един такъв чист ножки ми е изкарал по един сезон абсолютно всекидневни тренировки и зимата, и лятото, и в дъжд, в кал, на лоши терени, ритане и така нататък, без никакъв проблем. Така че ви съветвам да си вземете хубави обувки. Оттам нататък останалата екипировка е въпрос на избор. Хубаво е да имате един хубав анорак, който да ви предпазва от дъжда, но това няма общо с безопасността на тичането. Второто нещо, за което говорихме, най-често срещаните грешки, е при самото тичане. И най-вече тук аз ще ви споделя това за начин на поставяне на краката. Винаги, когато тичате, когато правите крос, трябва да правите умерено големи крачки, като краката ви трябва да стъпват ето така. Успоредно един на друг. Не така, а успоредно един до друг. Не много големи крачки и в никой случай не стъпвате на цялото стъпало. Стъпването при кросовата работа, за разлика при спринтовете и ускоренията, където стъпва на предната част на ходилото, при кросовата работа се стъпва някъде между средата на стъпалото и петата. Не на петата, а в пространство между средата и края на ходилото. И така, стъпвайки, ако приемем, че това е мястото, стъпвайки тук, пренасяме енергията напред и отласкваме за следващата стъпка. Това е, което мога да обясня така, но задължително, ако се колебаете дали тичате правилно, задължително се консултирайте с някой, за да можете да изчистите тези грешки и това да не ви донесе травми. Какви травми може да ви донесе? Мазоли, подбиване на краката, най-лошия случай така наречения дюстабан, изправенето на ходилото, което никак не е добър вариант. Също така поражение върху ахилесовото сухожилие, което е много неприятен проблем. Имал съм го, когато съм бил на 12-13 години, но по други причини. Отново свързани с спорта, но не с неправилно бягане. И като цяло може цялото това нещо да ви донесе изкривяване на стойката. Така че помислете за тези неща, които ви казвам. Наистина тичането е най-достъпният спорт, най-евтиния, но съобразете тези неща, за да нямате никакви проблеми. Това е, което се сещам да ви кажа, наистина доста импровизирано, гледам, че стана и дълго клипчето. Стига толкова за днес. Това е от мен, Ясен, автора на www.silenbg.com. Поздрави и успех!